Ето, вижте, приятели, ето го началника, моя бъде шеф. Ето, сега ще ви покажа какво ще разбъркаме. Ето, вижте тази торт, оборска торт, слама, всичко. Ето, сега ще го разбъркаме едно хубавичко. Сетне слагаме ги в бегове и ще ги поръсаме с малко черви. За сега подготвяме нещата. Майко! Вижте ги. Нещо ще кажеш ли, началник? Кажи нещо на хората, те да знаят. Тази смес я правим за храна на червиите. Днеска ще вземем калифорнийски черви от Ямбол, вече изчувала, и това ще бъде тяхната храна, която ще превърнат в компост, който после ще ползваме за нашите запръскане и за торене. Тото и става и за пръскане, така ли? Да. Добре. Тук има пшеничена слама, кориандър, малко семена изхвърлени и оборска торт. Сега чакай да им покажа и на хората. Още по-отблизо да видят. Ето вижте. Оборска тор. Току-що докарана, прясна. Престояла е. Да, престояла е малко. Зимата престоя, да не е прекалено прясна. И реално този компост, той може да се остане компост, в такова състояние, обаче по-добре да премине през червите. Тогава става най-полезен за почвата. Верми компост. И ние оттам вече знаем какво да правим. Да. Добре. Екстракти и така нататък. Тук показали палетите. За сега ще ги сложим върху тези палети. Такива плитки биг бегове. И да може лесно да ги местим при нужда. Тук е помпата, да може да постоянно да замъква. Ето ги палетите, приятели. Тук ни е нашата помпа. Всичко деца вика, подготвени сме за тези неща. И така, да приключим сега видеото, нещо друго допълнително. Не знам, ти ако кажеш. Ще кажа, след ще им покажем как ги пълним в бегови и как изсипваме червите вътре. Да ги видят, след ще им ги покажем в готова продукция вече. Как ще се получат нещата. Добре. Хайде. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Наутил сегмент 2012 и да натиснете камбаната, да може да получите нашите известия. Хайде, чао!